Привет, приятели! Днес ви каня да сготвиме заедно обед. Аз ще ви покажа каква е моята идея днес да си направя обед. Първо ще си направя от този ориз, който е с 15 зърна. Това е, нали, много лесно. Ще го сложа в оризоварката, той ще се направи сам. И другото, което си избирам да си направя, е ето от този соев продукт. В България също има подобни. Едно време ние дори си купувахме често и правихме, имаше в три разновидности, като кайма, като купчета и като шницели. От соя е направено. Това е корейски вариант. Тук има много варианти, но аз от интернет си купих ето този. Ето така изглежда. И аз сега от тези соеви, как да ги нарека, и аз не знам, купчета, квадратчета, те са си квадратчета, не са и купчета въобще. Ето да се фокусира как е. Ще направя рецепта подобна на корейските булгоги, само че със соев сос, не лютиви. И ще видите какъв обяд ще стане от тях. Първото, което ще направя, че трябва да ги сложа да се накиснат във вода. И водата трябва да е студена. Всичко е малко на око и по желание според вкуса. В момента аз е така си слагам едно количество, което сигурно като хапна сега ще ми остане от него да имаме за вечеря, защото те набъбват. Приготвила съм си вода да ги залея. Те почват да изплуват и аз обикновено ги затискам с някаква чиника отгоре или нещо, което да ги накара да влязат във водата. След когато посидят така, някъде около 30 минути, после се изцеждат да останат без вода сухи и оттам нататък действате все едно, че това е месо. Така, сега ще взема едно капаче, за да ги притисна отгоре, някаква чиника. Защото е добре те да посидят във водата, за да могат всички да набъбнат и да поемат вода. Ето го моя ориз, измих го и го сложих в тенджерата на оризоварката. Сега ще му налея вода. Той има тук отделни деления за бял ориз, за жълто ориз и за такъв чапко, когато са смесени зърна. Така че аз сложих две чаши ориз и наливам до там вода, като за чапкук, и поръчвам на оризоварката да го прави. Ще и го занеса. Да ви покажа и какви зеленчуци ще употребя заедно с тези соеви квадратчета, които вече се киснат. Приготвила съм си зрял лук, парченце морков, зелен лук, чесън, горе-долу каквото намерих в хладилника. Чушки, червени и зелени е хубаво заради просто цветовете, ще стане по-шарено. За пропорциите, този път малко се въздържам просто за да определям, защото наистина правя това, което съм намерила в хладилника. Не знам дали е точната пропорция. Първо, защото и самия той е соев протеин, който ще ползвам. Ето вижте как е започнал да набъбва. Ще трябва да ги изцедя от водата след малко. Винаги ми е една голяма импровизация като го правя и аз нямам някакви точни пропорции за него. Но е така, може да го вземете просто като идея за ястие, особено ако ползвате такива соеви продукти, заместители на месото. Ще трябва и сос, разбира се, към това ястие, което да ври в този сос, да се запържи, така да се каже. Едното ще бъде мъничко, се слага от този мульот. Може да го пропуснете, ако го нямате, или просто да употребите мъничко мед, глюкоза или малко захар, което е по-добре, ако искате да има сладост в ястието. Сосамово масло, черен пипер, и соев сос, което ще бъде като едно централно нещо към това ястие, тъй като то ще дава хем консистенция по-течна на ястието и в същото време ще дава соленият вкус. И вкуса на соевия сос, разбира се. Аз ще прибавя малко и мазнина, с която леко ще запържа продуктите. Бях си приготвила мазнината, ето я, както знаете, винаги това е гроздовото масло. Така, вече всичко ми е подредено и аз ще ги нарежа и ще ви ги покажа в нарязан вид и в изцеден вид ще ви покажа самите тези соеви гранули. Лука ще го нарежа на сламки, така както се нарича.
Моркова също трябва да бъде в подобни форми, просто визуално да бъде приятно яденето, като се гледа и се яде, защото нали се казва, че не се яде само с устата и с очите. Популярен израз в азиатската кухня. Може да го нарежете по начин, който на вас ще ви бъде удобен. Дали ще бъде на специално ренде, което ще го прави на сламчици, или пък по този начин, аз този път реших да го нарежа така. Въпреки, че имам такова ренде, което може да нарязва на сламки, но те са малко по-дебели, аз реших да ги направя по-тънки сламките този път. И заради това се мъча с този нож и тракам по дъската. Да видим това сега как да го разделя на двечки, да не се порежа хем. Успях. Така, сега тези ще ги нарежа на тънки сламки. Изчистих чушките от семена. Те са лютиви, направо ме задавиха докато ги чистих. И заради това се спрях на по-малко зелени чушки, защото най-вече те бяха много лютиви. Надявам се, след като махнах тези семена, ох, още съм задавена от тяхната лютивина. Явно са доста лютиви. Така, сега тях също ще ги нарежа на сламки. Ето ги вече нарязане на сламки и всичките тези три продукта са сламкообразни. Ето вижте, това е картинката. Оранжево, зелено, червено и бяло. Зеленият лук се слага на края, защото все пак това е един по-нежен продукт и е добре да не става чак толкова много с топлинна обработка. Ох, явно още ме задавят тези чушки. И сега ще видя в какво положение се намира соевият продукт. Ето как изглежда вече изцедения продукт. Станали са мекички и нямат вода в тях. Почти съм ги изцедила напълно. Сега вече малко ще ги овкуся. Ще започна с соевия сос. Тъй като не знам точно колко грама се е получило от това, всичко е малко на око, така че и вие действайте, ако си правите подобна рецепта, на око и според вашето желание, колко искате да бъде солено. Ето това е една супена лъжица. Слагам соев сос. Още една. И за сега ще спра до тук с 3 супени лъжици соев сос, защото той е доста солен. Ще пресолвам и чесън. Изчистила съм скелетките. Тук вече чесън е пресолван. Ще сложа сега и от сосамовото масло. Да го примеря все пак. Ще сложа една супена лъжица. То тече бавничко. Накрая пак може да се успуси с сосамово масло. Ето, така. И ще сложим маничко от този мульот. Ви може да добавите, както казах, малко гликоза или малко захар. Просто леко така за някаква сладост, да добавим някакъв още вкус. И да не забравяме черния пипер. Така. Сега вече го обърквам. Малко ще ги оставя да посидят така, с тези съставки, да попият. А през това време аз ще започна лекичко да запържвам зеленчуците и ще почна от най-твърдите, моркова с лука. Мазнината се е изгорещила и слагам моркова и лука. Те нещо са се умесили с пипера, така че слагам всичко заедно. Не мога да ги разделя в случая. Леко да се позапържат.
Като те се задушават, аз ще нарежа тези бели части на зеления лук, за да ги прибавя и тях по-раничко, тъй като те са също по-плътни, а само листата на зеления лук ще прибавя накрая. Вече зеленчуците започнаха да омекват и аз ще прибавя и соевите квадратчета, които са поели соса. Тук ще налея мъничко водичка. Която след като се позапържат в момента малко, след това ще я добавя, за да могат добре да се задушат продуктите заедно. Прискаме се малко да ги зачервя. Трябва да ви кажа, че откъм соуса абсолютно добре и достатъчно е този соев сос, 3 супени лъжици, дори може би малко по-малко трябваше да сложа. И сега ще сложа мъничко, ако нямате от това е окей, може да не го слагате или просто си ги позачервите с малко червен пипер. Но моят червен пипер е много лютив и заради това предпочетах да сложа от кочуджан мъничко. Долях и тази водичка, която ви показах. Опа! И ориза е вече готов, така че съвсем скоро ще мога да хапна от това, което направих в момента. Смятам, че е вече готово. Само остава да добавя зеленият лук, който е така, ще го нарежа. Съвсем непрофесионално, отгоре на бързо. Така. Поръсвам мъничко още черен пипер. Няколко капки накрая от осамово олио пак. И това е. След малко ще ви кажа как е на вкус, когато седна на масата с купичка ориз и с още нещо. Ще видите с какво. До скоро! Оризът ми е готов. Вижда какъв е красив. Тъмно лилав. Заради черния ориз в него, веднага се оцветява много в тъмен цвят. И съм си приготвила салатни листи. И сега започвам да си хапвам от това ястие. Ето и така. Слагам си малко ориз. И след това от тази вкусна вкусотия по този начин. Много е вкусно. Приготвила съм си и краставички. До тук спирам, приятели, и се отдавам на това кулинарно изкушение. Ако имате възможност и го направите, ще видите, че е много вкусно. Въпреки, че в него няма присъствие на месо, може да бъде много-много вкусно ястие. До нови срещи!